Туристическа обиколка. Защо именно на паметниците в Добрич? Много често минаваме покрай тях, просто преминавайки ги, дори понякога не прочитаме на кого са посветени. Те са много важна част от историята, не само изобщо на България, от историята като цяло и на града, поради простата причина, че те именно за това са паметници. Трябва да останат в нашата памет и да знаем защо са посветени или с какво са свързани с нашия град. В нашия град имаме изключително много паметници, паметни плочи. Дай Боже в бъдещи години да имаме и на още много исторически личности, свързани с града, защото това е единственият начин, не само единственият, но основният начин, по който хората действително могат да научат нещо повече, да се чувстват горди и да познават, разбира се, най-вече историята на собствения си град. Кога ще се проведе събитието, как става записването, всичко, което е необходимо да знаят хората предварително? Тази обиколка ще бъде на дата 13 ноември, това е петък 13, няма нищо трагично и нищо, което да бъде свързано с самото наименование петък 13. Записването става в нашата фейсбук страница или по телефон, или в нашия офис. Опознавателната ни обиколка е напълно безплатна, имайте предвид, че тази инициатива ще продължи и занапред и надявам се да бъде успешна. Ще включваме и още паметници, но тъй като все пак градът не е толкова малък, ще бъдат в ден събота и така общо взето нашите обиколки ще бъдат и в петък и в събота, в зависимост от това точно какви турове и какви обекти ще бъдат включени. Но така или иначе за тази първа наша обиколка, която вече както знаете е напълно безплатна, ще бъде в петък от 3 след обяд. Интересното е, че спазваме абсолютно всички мерки, които са свързани към днешна дата, разбира се, с COVID-19, и на всички участници ще бъдат раздадени слушалки, така че струпването на едно място няма да се получи. Те са с радиус до 250 метра, така че общо взето, движейки се и разхождайки се, не е нужно да бъдем всичките на куп. Разходката ще бъде изключително приятна и от обект до обект през цялото време ще разказваме за интересни неща, свързани с нашия град, с нашата история, с забележителни личности, които съм сигурна, че ще бъдат изключително любопитна информацията за нашите, разбира се, участници. Така че абсолютно всички са поканени и надявам се това събитие да бъде наистина много с прието положително, с много добър интерес и разбира се да донесе една потребност на хората да имат нужда не само когато преминават транзитно, отивайки на работа, училище или където и да е било, да си спомнят за нещата, за които сме си разказали именно на тези паметни места. За кого е подходяща обиколката? За жителите на Добрич или за гостите на града? Според мен и двете таргет групи са идеални, защото по принцип за жителите на града със сигурност те биха научили много повече неща от това, което, както казах, преминават всеки ден покрай тези паметни плочи или паметници, а за гостите на града със сигурност това ще бъде наистина нещо абсолютно уникално. Смятам, че интересът ще бъде, да кажем, хайде в петък, може би ще бъде само основно от жителите на града, но за съботните ни обиколки ще има със сигурност и хора, които не са от Добрич, най-малкото ще бъдат от близките градове, в близост, да кажем, Варна, генерал Тошево, Балчика, Варна и така нататък, защото интереса най-малкото по отношение на чрез електронните медии действително е голям и вече имаме запитвания на практика и за съботните ни обиколки. А по отношение на възрастта, примерно за малки деца, на 7-8 години, да кажем, подходящо ли ще бъде това събитие? Мисля, че да. Просто защото те, ако дойдат с родители или пък с баби и дядовци, естествено, че цялата тази информация, която ще бъде представена пред всеки един обект, със сигурност ще бъде, може би, прекалено много за тях, но най-малкото една разходка би била така интересна и, разбира се, сплотяваща като единица, така че смятам, че ще бъде интересно и за тях, а иначе възрастовата група, абсолютно всички са поканени и смятам, че ще бъде интересно. Нашите зрители и слушатели ви познават като увлекателен събеседник. Нека да разкрием малко един-два интересни факта, които ще научат хората, които дойдат на това събитие в петък. Нещо любопитно, което на вас най-силно ви е направило впечатление относно някои паметници в Добрич? Какво да кажа? Например, предполагам, че всички знаят паметникът на хан Аспарух в Добрич. Първо, колкото и странно да звучи, в България няма толкова много паметници на хан Аспарух, основателят на българската държава. Поне не разбира се, официално 681 година. Най-големият по площ, то си е направо ансамбъл, да не кажа само паметник, а цял ансамбъл, нали, включващ като комплекс.
комплекс се намира единствено в нашия град. Наскоро откриха в Стрелча. Така че общо взето, нали, като примерно това е любопитното, че единственият паметник, който те могат да видят на практика като най-голям на Хан Аспарух, е единствено и само в град Добрич. Единственият паметник на Достоевски отново се намира само в Добрич, никъде другаде няма в България. И много често хората питат ми, нали, защо пък точно, нали, Достоевски, той е свързан с братя Карамазови, престъпление и наказание, но всъщност той отразява действителността по отношение на априлското въстание и именно за всички християни в Османската империя, които естествено в точно този период от време са жестоко избивани и преследвани. Така че има доста интересни така моменти от всяка една паметна плоча и от всеки един паметник, който те ще посетят заедно с нас.